Добър вечер с мен. Какво се случва в момента? Ще ви покажа топлата си вечер и тази вечер. Зеленолистните ми тази вечер са бленд от зелени треви, което е, това ще този пакет, органични и предварително дори измити, органичен спанак, цвекло и кейл. Това приготвям в момента. Какво се случва тук? Това е полусурово нещо, ястие, в което има сварена паста от киноа. След като се свари киноата, добавих от замразените зеленчуци. Тук има дълъг боб, грах, морковче и царевичка. Покрих с капаче и по този начин те се задушиха и преди мъничко добавих от бленда зеленолистни. И сега отново затварям. Тук няма никаква мазнина. Буквално в топлата водичка се размразиха зеленчуците, а зеленолистните тревите умекнаха в топлината на зеленчуците и пастата. Ето как ще си овкусия моето полусурово топло ястие с топъл лук, който е направен с кокосово олио. Когато умекна лука, добавих кимионче, оставих го така още мъничко на много слаб котлон, затова изключих котлона. Добавих чесън, т.е. чесън е суров, и оставих ето тези една част от зеленолистните. Това са всъщност зеленолистни, които са объркани в кокосово олио и лук и затова така са умекнали.